Сега съм започнала. Малко ме е яд. Я да се завивай, моля ти се, като спиш. 3 събития в един ден. Обаче това беше грешка. Мони, честит рожден ден. Трябва да ви покажа. За всичко си има първи път. Да продължим. Това е вашето място. Да видим какво предстои. Днес е втория ден от предизвикателството с Начи Мода Клуб да си направим рокля за един ден, т.е. в случая ще бъде за 4 дни, но в предния влог показах първия ден от курса, а днес ще се състои втория ден. Ако не сте гледали първия, се върнете в предишния ми седмичен влог. Сега тук трябваше да си купим сами платове за роклята, която ще правим по конспекта. Аз вчера ходих да си купя платове и много си харесах. Ето този плат на бяло и розово рае. Мисля, че е поплин материята. Ето го. Много е нежен и е изключително мека. Не знам точно какъв е състава, не пише, но поплина по принцип, ако е поплин, се прави от памук и така ми се струва, че е доста висококачествен памук, защото много мекичко се усеща и мисля, че няма да спарва или да създава дискомфорт, но по принцип, когато избирам някакви материали за направата на дреха, за мен е по-важно подплатата дори. Защото основният плат трябва да подпомогне кройката и дизайна на дрехата, как да пада тя, защото всеки различен плат пада по различен начин и приляга по различен начин, но подплатата е тази, която се опира в тялото и за мен, когато една дреха не ми е комфортна да я чувствам на тялото, колкото и да е красива, спирам да я нося, защото преди всичко ми е важен комфорта и затова прекарах повече време да избера хубава подплата, отколкото да избера основния плат. Взех и ето тази дантелена ленчичка, защото исках да има някаква декорация, да не е само основната дреха. Исках да си създам малко повече занимание. Взех ето този цип и съм много горда колко добре го нацелих с основния плат. Да, можеше да взема бял цип, но това е твърде скучно. Той ще е скрит по принцип. Надявам се да съм взела скрит. Да, той ще е скрит, но все пак друго си е на бяло и розово рае цвета да акцентира, а не бялото. И другото, с което съм много горда, е цвета на конеца. Искам да отида на по-добра светлина, за да ви покажа колко съм горда с напасването на ципа и конеца с основния плат. Ето ги. Ето сега ще ви ги разположа. Ето плата, цвета на конеца и цвета на ципа. Просто е... Направо си е за Pinterest. Много, много се радвам, когато съвпадна цвета точно на дрехата с конеца и ципа от раз. Междувременно аз съм подготвила работния тук плот на момичетата. Тези столове ги взех специално за курса, за да може да им е удобно. Няколко часа по-късно аз съм вече пременена с грим, що годе коса. Трябва и да се боядисам вече. Дойде 14 и чакам на 14 число, за да имам един месец минимум почивка на косата. И сега чакам Норчето да дойде, за да отидем на едно събитие на Girls of София и е там, в Дамол. Ще се видим направо там. Вече сме с Норчето заедно. Дайте да покажем туалет. Защото сме между в сходен стил. Дайте. Аз съм от 7:30 в ателието, ходих пешата там и нямах сили за обувки на топчета, така че вече е сезона на балерините. Отиваме сега на събитието на Етам. Ей, там! Добър вечер и
добре дошли на първото живо събитие на Етам България, Етам Talks. Аз съм Томи Топова и съм основател на женският клуб Girls в София. И тази вечер съм изключително щастлива, че заедно ще открием лятната колекция на Етам за 2026 година. Влюбена съм. Вижте този колко е красив. Пристигна една покана за едно събитие на ВЗК. Норчето работи с тях и двете сме поканени на това събитие. То ще се състои на 21 май. Ще го видите по-напред във влога, защото ще го снимаме. И имаме ето тази пръчка, магическа пръчка, която с помощта на твоята магическа пръчка ще създадете свой индивидуален бюти продукт, защото ВЗК вярва, че всяка дама заслужава грижа, създадена специално за нея. И ето тази пръчка пристигна, трябва да си я взема на събитието, но преди това имаме други събития, на които трябва да присъстваме. Даже на 21 се случват две такива, така че залавям се за работа и отивам към Какаду. Трябва да мина и през Слънчоглед. Някой иска да излезе, съм затворила входа. Хайде сега да се преобличаме и да тръгваме. Аз се намирам в момента пред моята маникюристка и пред мегларката ми. Щях да кажа, не знам точно как да нарицателното на момичето, което ми слага мигли, миглопластиката. Сиси и Ивето, те са двете мои феи, които се грижат за моите мигли и за моя маникюр и педикюр. Сега отивам при тях. Преди това искам да ви покажа какъв подарък взех на моята малка прекрасна братовчетка. Той отмени Норото ден, но Норото е на работа и трябваше аз да отида да изпълня заявката. Така че какъв подарък взехме с Норчето за 15-я рожден ден на моята братовчетка. Мони, честит рожден ден! Бъди много щастлива, много обичана, ти си много обичана, но още повече, получавай още повече любов, избъдвай всичките си мечти, както ти пожелах и по телефона. Сега ще ви покажа какво подаръче и взехме от Пандора, тъй като разбрах, че тя вече е достатъчно голяма да носи бижута, в смисъл те и по-малките носят бижута, но така вече на тази възраст започваме, си спомням, че и аз бях така, да носим и да се интересуваме повече от бижута и Пандора е едно от най-прекрасните места за повода. Затова искахме с Норчето да я зарадваме възможно най-много и да й вземем нещо, което тя наистина много иска да има и което би си носила с огромно удоволствие и ще й остане за спомен за много дълго време. Взехме и ето тази гривничка с сърчице за талисманчета, която е. Тя много искаше такава и ние искахме да избъднем това нейно желание и съответно могат да се вземат допълнителни талисманчета и да се персонализира и да се разнообразява по най-различни начини. Взехме и ето това талисманче с сърчица, което е с камъчета, защото е много нежно, женствено и има две сърчица, което го намираме така за символ от мен и от Норчето, т.е. по едно сърчице от всяка от нас. И така ще може да си я пълни с допълнителни спомени и талисманчета за напред. И така, това е подаръчето, което и взехме. Много ми се искаше да й взема и букет, защото тя вече е голяма дама, но тя е във Варна и изпращам виртуален такъв. Това е. След малко ще отида да й го изпратя и сега вече е 26, така че аз се насочвам към Butterfly в Студентски град. Най-доброто място за мигли и маникюр и педикюр. Нов ден. Сега съм започнала да правя полата от моята рокля от 4-дневното предизвикателство Начи рокля и всъщност вече съм си начертала кройката за полата и действам по изрязването, когато се сетих, че не съм ви снимала влог, така че да продължим. Днес
дойдох отново по-рано в студиото. Часът в момента е 8 и трябва да си довърша поне горната част на дрехата. Планирах да го направя вчера, но не успях. Сега се заемам да изгладя плата, преди да зашия предната част за подплатата. Със сигурност ще направя след това ново, защото имах малки проблеми с машината, не можех да открия откъде е проблема, че ми правеше хлабави шевове. Всичко бях проверила, напрежение, разреждането на бода, иглата, много неща, които могат да се объркат. Всичко беше наред, накрая се оказа голяма глупост и цялата дреха съм я ушила по доста калпав начин и сега ще я шия наново, но за предизвикателството ще завърша тази, тъй като така или иначе вече съм я започнала, защото след това ще трябва да оправя ателието и да е готово за курса. Хайде! Трябва да ви покажа каква покана получих за събитие. Прекрасен букет. Винаги букетите ме правят много щастлива и когато получа пиар пратка или покана и тя е обвързана с цветя, не знам, просто изключително хубаво ми става. Това е букета, който получих, заедно с ето тази турбичка от G&U Bar. Ето така изглежда. Аз съм с вече нов маникюр, с освежени мигли и ви предлагам да отворим съдържанието на турбичката и да видим. Направих си импровизирана вазичка, но искам да си го оставя в ателието, този букет, и утре ще си донеса истинска ваза. Нека да видим какво има в поканата. Вътре имаме, турбичката отвътре с облачета, много красиво. Имаме стикери, много сладко. Това са стикери на G&U. Това е ново местенце за красота. Ето ги, много са сладки. Имаме всъщност самата покана на събитието. Какво ви очаква? Бюти ритуали, запознанство с пространството и екипа, напитки и красиви моменти, много G-Vibe. G&Bar София. Много готино. На горски пътник тук беше Барон Грумен Кеспа преди, сега се премести. И да видим другото подаръче, което е много красиво опаковано с шеф. Няма как да не го отбележа. Отваряме. Това е тефтер. Оле, страхотно. Това е тефтер с бели листи. Много обичам изчистени бели листове, защото мога да си пиша, мога да си рисувам, мога да си залепвам някакви неща. Много красив тефтер и оцених много опаковката. Утре е ден за събития. Утре е предпоследния ден от Начи мода Рокля за 4 дни. След това сме на едно събитие на ВЗК. След това сме на това събитие. Така че 3 събития в един ден изискват малко динамика в логистиката, защото между тях и извън тях има и други неща, които се случват в работен план. Но така ще видим как ще комбинираме процеса. Както ви споменах, утре е трети ден от 4-дневния курс за Рокля и аз съм доста назад, защото докато другите момичета работят, става голяма какафония и все пак аз преди всичко съм техен домакин и не искам да им се пречкам. Затова сега ще трябва да наваксам и да си ушия аз моята част от роклята. Даже ще се опитам малко напред да продължа, за да може да не възпрепятствам процеса и утре. Отиваме на събитие на ВСК, където ще се създаваме продукти специално за нашите кожи. Така че вълнуваме се много. Имам си една пръчица, аз ви я показах в поканата. Да видим какво предстои. ВСК изпратиха продукти към мен и нещо повече, изпратиха към мен пакети, които да подаря на близки до мен жени на различна възраст, с различна професия, с различен тип кожа.
за да може не само аз да добия представа за продуктите и моите любими жени, на които аз имам доверие, те също да добият представа за техните продукти и да ми дадат обратна връзка. Аз съм и втората група с синя лентичка. Ето, това е за сигурно. Сега ще видим. Don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Aren't you the guy who tried to hurt me with the word goodbye? Though it took some time to survive you, I'm better on the other side. I'm all good already, so moved on, it's scary. I'm not where you left me at all. So, if you don't wanna see me. Йони, какво сложи в твоя крем? Хиалурон, абелио и нектура. Сега стана аромата. You have 4 fragrances. Just one. Това не е лошо изобщо. Аз с тази пръчета ще си го нанасям. Dancing with somebody. Днес сме на събитие на Редкен, но проблемът е, че аз през деня ще съм в огромна лудница. Искаше ми се да си измия косата, но за съжаление няма да успея. Не знам и точно какво мисля да бъде времето, затова трябва да си предвидя удобно облекло. Искаше ми се много да съм с пролетно розово лилава рокля, нещо подобно, но тъй като ми е динамичен деня, ще трябва да си облека нещо малко по-практично. Така че реших да съм с един лилав костюм. Ако нямам време сега, защото бързам, ще го видите малко по-напред във видеото. Понеже, както казах, имам да свърша 100 неща преди събитието. А след събитието с Виктор отиваме на един страхотен хотел, който аз съм посещавала с Норчето и нямам търпение пак да го посетим, защото е страхотен. Има много приятно спа, много красива гледка. Намира се съвсем малко извън София, даже аз си го боря направо в София, защото е във Витоша. Така че ще предстоят още интересни кадри преди края на влога. Заемаме се с деня. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just heard you found the one you've been looking for. I wish I would have known that wasn't me. 'Cause even after Имаме го, колеги. Всеки да си вземе по едно гребенче и по 4 щипки и започваме. can't move on just the way you did so easily. Ако не имаш сестра, не си и правила някакви неща. от дете. Аз много обичам да правя коси. Аз имам брат. Тя ми беше опитното зайче. Wanna know the kind of dress you're wearing tonight. If he's holding on to you so tight, way I did before. I overdosed. Should've known your love was a game. Влизаме. Това е трето. Това е банята. Тук влизаме в спалнята. Имаме страхотна тераса. С прекрасна гледка. Ето там е дневната. И тук е нашата дневна. Вижте колко е красива и люлещият се стол е страхотен. И ето тук се излиза отново на терасата. Тук съм гостувала и преди с сестра ми, преди 2022. Да, 2022. С сестра ми гостувахме на хотел Морени. Тогава бяхме седнали в стая. Не мисля, че съм снимала влог. И тази година, когато ни поканиха отново, реших да
дойдем с Виктор двамата. Сега, ключовото тук е, че нямаше как да дойдем уикенда, защото Виктор беше на риболов и затова дойдохме сега и ще бъдем през седмицата, тъй като следващите седмици имаме други неща за вършене, което означава днес е неделя и Виктор понеделник и вторник е на работа в офиса. Аз съм си взела моята работа тук, въпреки че исках да отида до ателието, но май ще си преместя работата тук в сряда, т.е. утре съм самичка цял ден, докато Виктор е на работа и ще прекараме повече време с вас. Всъщност и това е причината да правя изобщо влог от тук. Иначе обикновено като пътувам с Виктор, рядко снимам влог, защото повечето пъти искам да си прекараме време заедно и съдържанието, което трябва да правя, го концентрирам в Instagram, за да не става твърде много занимавка. Но сега, тъй като утре ще си прекарам деня сама, реших да го прекарам с вас. Другото, което е, тъй като хотела се намира, както ви казах, непосредствено над София. Сега чакам майка ми и сестра ми, които ще дойдат да ми правят компания, докато пристигне Виктор и ще слезем в кафенцето. Аз лично съм голям фен, ние сме идвали тук от София само за кафе, така че ви препоръчвам хотел Морени. Ако някога се чудите какво кафе искате да посетите, нещо по-различно, с хубава гледка, уютно, планинско, това е вашето място. Майка ми и Норчето са тук, така че отивам при тях да ги приветствам. Аз подредих багажа и чакаме само Виктор. Имате мърч. Добро утро! Аз станах, оправих се, изпратих Виктор, върнах се, изгладих му дрехите за утре, защото трябва да върна ютията и дъската долу на рецепция, за да не им я задържам на хората. И сега отивам да пия едно кафе в лобито, вземам си и таблета с мен, за да може да си свърша малко работа, да отговоря на имейли и след това ще дойдем тук да потренирам и отивам в спато. Мисля да си запазя час за масаж, защото вчера с майка ми и сестра ми, докато мъжете ги нямаше, решихме самодейно да носим едни мебели от ателието, понеже обичам като си наумя нещо, че трябва да стане веднага и затова не ги дочакахме мъжете. Обаче това беше грешка, защото имам една травма от танците, ето тук на рамото и ме преряза от носенето и тук сега ме боли много, но за щастие съм на хотел, така че мисля да си запазя час за масаж и да отида и на масаж. Трябва да направя и съдържание за хотела, затова ще гледам да отида до басейна преди обяд, защото след обяд обикновено има повече хора, не искам да ги притеснявам, а утре обикновено снимам съдържанието в спа зоната. Последния ден, рано сутринта, преди да се отворили, те ми отварят специално за да снимам, но утре трябва да тръгна заедно с Виктор, тъй като сме дошли с една кола до тук, т.е. не бяхме, но вече сме, за да не разкарваме две. И съответно сега аз съм без кола. И утре трябва да тръгна сутринта заедно с него. А и то няма смисъл да тръгвам по-късно, защото имам работа в града. Така че днес ще гледам да снимам цялото съдържание. Имам и други неща да правя. Реших, докато съм тук, да си свърша всички неща, които отлагах в София и приоритизирах задачите, които са ми свързани с движение из града. Сега като съм тук и съм вързана, общо взето, ще мога да си свърша дистанционната работа. Хайде да отиваме, защото вече часът е 8:30 и скоро хората ще започнат да отварят лаптопите си, а аз обичам да отговарям на имейли преди началото на работния ден, не знам защо. Хайде! Хайде на масаж! Така, мина масажа. Вижте, имам следи от кърпата тук. Сега съм в спато, сама съм, затова си говоря толкова свободно и се развихрям с съдържание. Снимах до сега съдържание за Instagram. В ето тази зона направих малко разместване, след това се го възстанових. Между другото, това е едно от най-хубавите спа кътове в хотели, на които съм била, защото е мъничко, но е много уединено и е много уютно и е много красиво. Честно казано, съжалявам, че не си взех книга да си легна тук и да си чета, защото вижте гледката.
горска. Ще видите рила, който направих. Хайде сега малко на басейна. Поточе. Излязох да се разходя, защото вчера и онзи ден не съм правила почти никакви крачки. Всъщност не са почти никакви. 6000 съм направила онзи ден. Вчера съм направила нещо между 5-6000 крачки, но проблема е, че аз съм си поставила минимум 10. И това ми вдигна всички статистики в приложението. А аз, когато тръгна да си гоня нещо, не обичам да не го постигам. И съм се понапрегнала малко, че си развалих статистиката от средно 10 000 крачки на ден. Всъщност те сега са малко над 10, но ме дразни как стоят така на нисичко. И реших, че днес трябва да поправя това и да наваксам. Затова тръгнах да се разхождам по пътя нагоре към една хижа, ако не се лъжа. Бабо, ти ме познаваш най-добре. Знаеш, че бях казала, че преди една година, примерно, че внучка ти ще тръгне сама да катери горските пътеки. Никога нямаш да ми повярваш. Щеш да ми кажеш, я се завивай, моля ти се, като спиш. Да, за всичко си има първи път. Аз не обичам много горските пътечки и го правя от време на време с компания, сама никога. Ето сега, като няма риба и рака и риба, съм по принцип повече по градските разходки, обичам урбанизираната среда. Но сега реших малко да изляза. Предстои да завали, защото в София долу вече вали. Усещам, че и тук скоро ще завали, така че трябва да изпреваря малко дъжда. Поне да натрупам малко крачици и движение, въпреки че тренирах сутринта. Аз това не го броя. Моите тренировки знам, че са лаишки и нищо, кой знае какво за момента, но ходенето ми е голямо удоволствие и съм се хванала на хорото и стриктно искам да си го спазвам и не искам да се изоставям. Хайде да ставам, за да засиля крачката. Предизвикателството с да си ушиеш рокля за 4 дни приключи, но аз чак сега успях да си завърша роклята и сега ще ви я покажа. Отне ми 1 месец и половина, даже повече към 2, защото както видяхте и по-рано във влога, не успявах да се впиша с другите момичета, защото имах и доста други неща, които трябваше да свърша и аз хубаво си завърших роклята, но тя ми е голяма, защото за тези 2 месеца отслабнах доста. А пък вече бях направила бюстието, горната част на роклята, по първите си мерки от преди 2 месеца. Сега ще ви покажа. Ето я роклята. Искам да видите колко ми е голяма. Просто е много. И сега ще трябва да я преправя, за да стане ето така и чашките ще трябва да оправя, защото просто положението е трагично. Но иначе ето така изглежда, не гледайте горе. Това е роклята. Всъщност тук трябваше да има и презрамки, които са от този плат и дантелката да е само леко отгоре, но понеже вече нямах търпението да я завърша, реших да направя това с презрамките и да са само дантелени. Сега като я поправя и като я стегна малко, ще видя дали те ще държат достатъчно добре, ако не, просто ще направя оригиналните, за да не дърпат по този начин плата, или другия вариант е да сложа банел и подплънка, или само банел, за да държи хубаво на място гърдата и да не стои така увиснало, защото мен много ме дразнят всички тези рокли, които шева за чашката минава върху гърдата. За съжаление, почти всички са така. Много рядко се срещат хубави марки, които да правят много добре оформени чашки и те да се падат точно под бюста. Но нека първо да я стесним и да видим как ще се промени положението. И ето я, стесних я. И това е финалната версия, като с презрамки определено ще стои по-добре, отколкото само с тези дантелените, и също с подплънки ще стои по-добре, но поне сега чашките стоят по-плътно по мен. Но идеята за тази рокля се появи след като ме поканиха на едно събитие на списание Грация, но за съжаление успях да я приключа след като свърши събитието. Cotton Candy се казва и ще го гледате в следващия влог. Това е роклята, която трябваше да е за точно това събитие с дрес-код захарен памук. Точно за него си я бях направила, но не успях да я довърша. Но аз така или иначе може би нямаше да отида с нея, защото не ми харесват чашките и ще трябва да ги преработя и през рамките ще трябва да преработя.
Всъщност сега установих нещо. Когато не е в огледалото, ми харесва повече. Някак си като снимам с телефона в огледалото, от наклона ли какво, не знам, не ми харесва, но сега много ми харесва. Така като си я гледам на живо и като я гледам всъщност пряко в огледалото, малко ме е яд, че не отидох с нея на събитието, защото е точно за там. Даже не знам дали изобщо на друго място бих могла да я облека, но за това събитие е много яко. Ако някой ще си прави gender reveal парти, направо ще отида с нея, защото изглежда точно, че предполагам, че ще е момиченце. Много е бомбона точно за захарно парти. Това беше от днешния влог. Ще се видим в следващия, защото има също много интересни събития, които предстои да ви покажа и хотели, които посетихме. Чао!